Пампорово е най-популярния, най-големия и най-слънчевия зимен курорт в България. Намира се в Родопите на 240 км югоизточно от летище София и на 80 км южно от летище Пловдив. Курортът е разположен на 1650 метра надморска височина, подножието на връх Снежанка – 1926 метра. Част от пистите се спускат към курортния комплекс, а други към Смолянските езера. Целият курорт и пистите са оградени от красиви и вековни ели. Слънчевите дни тук са около 240. Снежната покривка се задържа около 150 дни. Климатът е благоприятен, освен за ски и за туризъм. Няма резки промени на времето, няма лавини и безопасността на туристите е гарантирана. Примамливо място в Пампорово е хотелски комплекс Белмонт. Построен е през 2005 година. Намира се в спокойната и тиха част на курорта, на 1000 метра от ски пистите. Хотелът разполага общо с 78 стаи. Има луксозно и съвременно обзаведени 4 VIP апартамента. Вълнуващо съчетание между удобство и красота. Апартаментите в хотела са 14. Те създават комфорт, който внася в почивката ви качество и спокойствие. Едновременно с това сте толкова близо до природата. В Белмонт има 60 двойни стаи с възможност за допълнително легло. Атмосферата тук и разтоварва и вдъхновява. На разположение на гостите са телевизор, радио, телефон, мини-бар, санитарен възел, рум-сервис и интернет връзка. Колкото и големи да са вашите очаквания, няма да останете разочаровани. Топлината и простора на комплекс Белмонт ще ви накарат да се почувствате спокойно и приятно. Апетитът идва не само с яденето, а и с положителното послание на мястото за хранене. Комплексът разполага с класически ресторант за закуска на блок-маса и вечеря. Естествеността на продуктите и вкусовите им качества са гарантирани. Храненето тук е предизвикателство не само за вкуса. Посещението в ресторанта на комплекс Белмонт е удоволствие, което не ангажира единствено апетита. Обръщаме специално внимание и на добрия интериор, и на многообразието, и на детайлите. Едно от най-желаните, най-предпочитани места с гледка към планината е Механата. Тя е с изкусителен чар, гарнирана с настроението на природата. Тук можете да се насладите на българската национална кухня, както и на характерните за региона ястия. Обслужването е отлично, а мястото предполага забавление и безгрижие. Лоби-барът също е място за любими моменти на топлина и веселие. Отличава се с богато разнообразие на коктейли и напитки и интериор в преобладаващ цвят лилав. Разположен е около уютен кът и е в модерен стил. В хотела има още магазин, интернет зала, конферентна зала с 80 места, оборудвана с мултимедия, екран с дистанционно управление, пост-терминал. Модерно оборудван ски гардероб с ски, сноуборд, обувки и щеки. Панорамен асансьор. Осигурен е безплатен превоз до ски пистите. Ако търсите начин за още атракция, тук можете да наемете и сноубъгита и джетове. Спорен е въпросът тук дали обвързаността с природата или с спорта е номер 1. На разположение на гостите е и фитнес зала, оборудвана с уреди и тренажори на известната марка Техноджим. Ако обичате да вземате най-доброто, ако обичате спорта,
Това е и вашето място. Стъпка по стъпка стигаме до залата за билярд. Това допълва, но все още не придава завършеност на картината на удоволствията. За всички туристи и гости на хотела, спортният център предлага закрит плувен басейн с джакузи. Басейнът е с размери 10 на 5 метра. Тук ще се окъпите в класически чар. А за тези, които държат на своя загар и ослепителен тен, се препоръчва използването на солариума с марка Ergoline. Гордост на хотела е модерният спа-център. Той разполага с кабинет за козметика, педикюр и фризьорски салон. Има и високоефективна терапия за подмладяване с хайвер и микронизирани водорасли, вечна младост. Терапиите за тяло са необятни. Ревитализираща терапия с микронизирани водорасли и гуарана, антицелулитна терапия с зелено кафе, мароканов пашкул с расол, самозагряваща се маска пустинна жега, терапии с кал и водорасли, шоколадова терапия на слада, а също така класически, лечебни и спортни масажи. Всички процедури се провеждат под ръководството на професионалисти-рехабилитатори и кинезитерапевти. СПА-центърът предлага и терапии от необятната система за поддържане на здравето Аюрведа. Оставяйки се в ръцете на вашия терапевт, ще почувствате прилив на нова и чиста енергия. Ще отстраните излишъка от токсини в организма, тялото ви ще укрепне. Не можем да пренебрегнем и другите услуги към центъра. Римска и турска парна баня, инфрачервена лечебна кабина, хидроджет водно легло, а също и неповторимата спа-капсула Неоки. Тази спа-капсула е многофункционална физиотерапевтична система, която комбинира в едно различни хидротерапии – топлинна, вибромасаж и аромотерапия. Тук можем да се грижим еднакво добре и за душата, и за тялото. Заповядайте в хотелски комплекс Белмонт, Помпорово и се докоснете до красотата и чистата енергия.